Мерси, мерси. Срещу много сериозен съперник. Да, направихме нещо наистина уникално за пореден път. Наистина е много хубаво. Чувстваме се много щастливи, удовлетворени от това, че сме си свършили работата. Играхме като колектив. Браво, Лора! Направихме все пак за малка държава като България да победи руски гранд. Това е нещо уникално вече. Да си и мисля, че справихме добре. Чувстваме се много добре. Надявам се напред да продължим с победите. Имаме шанс да се фаза. И сега се ценим от това. Какво си казахте за прикалнята? Преди или след мача? След мача. Ние нищо, влезнахме с музика, танцувахме, прегръщахме се, бяхме много щастливи и наистина отдавна не ми се беше какво да бъдем на толкова си на отбор. Нищо, бяхме щастливи, просто се радвахме. Няма нещо конкретно, което си казваш в този момент. Кое беше по-различното този път? От кое? От другия, в смисъл този път се получи, так, за по-цален. Ами, смятам, че играхме като колектив и все пак този, в този състав, лично аз с Емилия и с Кристина съм играла и преди, и с Кремена, и с другите момичета. Все пак доста опитни състезателки се събрахме на едно място, познаваме се от преди и дори да не бяха те, смятам, че самата атмосфера вътре на игрището, желанието ни да победим и борбата, която показахме, това беше. Бяхме един истински колектив, това според мен е ключово в нашия отбор. Да, благодаря.